пък продължава издирването на 17-годишната Ивана. Преди малко полицията в града даде и брифинг пред журналисти. С повече информация включваме Антон Чавдаров. Тони, здравей отново. Здравейте. За съжаление, след брифинга нямаме конкретни новини за местонахождението на Ивана. Това, което обясниха от областната дирекция, комисар Григоров, който ръководи кризисния щаб, е, че фактът, че вече толкова няма никаква следа от Ивана, вероятно означава, че тя въобще не се намира на територията около Дупница. Затова и са сигнализирани и съседните районни управления, абсолютно всички, които могат да помогнат, се призовават, ако се я забелязали някъде, просто да се обадят в полицията. По-рано пък успяхме да разговаряме с ръководството на училището, в което учи Ивана. Оттам хвърлиха съвсем нова светлина около случая. Знаете, имаше отправени обвинения, че вероятен тормоз в училище е накарала момичето да избяга. Ръководителите на ученото заведение обаче категорично отхвърлиха, че тя е била подлагана на някакъв тормоз, като разказаха, че в началото е била кротко, тихо, спокойно момиче, срамежливо, но в последните месеци коренно е променила своето поведение. Започнала е да се облича по-предизвикателно, консумирала е много енергийни напитки, държава се арогантно, грубо с ученици, с учители и като цяло имало сериозен проблем с нейното поведение, но повече нека видим от директорът на училището и от класната ръководителка на самата Ивана. Класната буквално последния месец беше плътно до децата и беше се превърнала в една бавачка на Ивана. И не само тя, абсолютно всички учители, непедагогически персонал, бяхме ангажирани с поведението на Ивана и не само Ивана, защото на нас не е само Ивана. Тя в последно време ползваше много енергийни напитки. Защо Ивана този парацетамол? И тя ми казва, болна съм, госпожо, и за това исках от Мария Петрова. С госпожа Петрова бяха в час преди това, но тя не ми даде и аз отидох в аптеката и си купих. И аз казвам, не можеш да пиеш без лекарско предписание лекарства така. Мама ми дава. Извади си едно хапче и казвам, аз ще пребера остатък. Дай ми кутийката на мен. И тя си продължи училище и си отиде в часовете. 3 учебни часа по-късно минава покрай мен и размахва блистер и казва парацетамол, че това бяха думите на детето. И аз казвам, Ивана, дай ми лекарствата. И тя хукна по стълбите нагоре. 12:25 преминавам покрай кабинета, за да се кача тук в учителската стая и виждам как вратата рязко се отваря. И чувам Ивана как казва на колежката, пишете ми отсъствие, аз си имам бележка. Казвам, Ивана, къде отиваш? Защо си тръгваш? Тя казва, тя въобще не ми отговори, тича напред пред мен. И оттам портиера я пита, къде ти е чантата? Отговора на Ивана беше, чантата и телефона ще ми ги вземе мама. Обгрижвам децата повече от собственото си дете. Повече. Спокойно. Спокойно. Винаги съм се грижила за тях, винаги съм уведомявала родители. Спокойно. Не знае какво да кажа. Мъчно ми е, не съм спряла да я търса, не съм спала 4 дни. Не съм спряла, заедно с всички останали доброволци. Не, децата тормозеха Ивана, а бих казала, че Ивана с поведението си тормозеше децата. В смисъл, че нарушаваше учебния процес. И всички ние тъгуваме като неговата майка. Децата също тъгуват и го издирват. Ако искате, мога да покажа съобщения, в които пише, че търсят я с мотори, с приятели и така нататък. Другото, което искам да кажа, че ние прекарваме повече деца с тези деца, отколкото собствените им родители. Заставам за думите си, че това дете не е малтретирано от абсолютно никой в това училище. И така продължаваме да следим.